Във вчерашния ден, при откриването на пленарната седмица, съпредседател на Синята коалиция господин Иван Костов оповести, че Синята коалиция инициира създаването на временна анкетна комисия в Народното събрание, която, чета дословно текста, да извърши проверка на отпускането, получаването и разходването на бюджетната субсидия от партиите, към които независимите народни представители в 41-то Народно събрание са декларирали принадлежност. Втората инициатива е проект за решение, което изготвихме с оглед възлагането от страна на Народното събрание с адресат Сметната палата да извърши одит по същата тема. Що се касае до решението, свързано с възлагане одит на Сметната палата, то е в съответствие с закона на Сметната палата, който позволява по искане на Народното събрание да се извършат 5 одита годишно, които са извън плановите одити на палатата. А решението за създаването на временната анкетна комисия проистича от обстоятелството, че независимо от опитите, които досега се правят, за да получи публичност към кои политически партии са заявили принадлежност на независимите народни представители и какво е движението на държавната субсидия, свързана с тях като народни представители, до момента се получава категоричен отказ от съответните държавни институции. Нещо повече научих, че днес министър Дянков е заявил, че той не може да оповестява данни, които се явяват лични данни за тези 17 независими народни представители. Нашият отговор е категоричен. Парите, които идват по линия на държавната субсидия, не са лични пари и не се декларират в декларациите за доходите на физически лица. Това са средства, които българската държава чрез държавния бюджет отпуска за се води нормална политическа дейност на политическите партии, така както е във всички останали страни на Европейския съюз. Това са средства, които под формата на държавна субсидия гарантират, че политическите партии в Република България не зависят от мръсни пари, а напротив, че държавата стимулира една публичност на политическата дейност на всички нас, народните представители в 41-то Народно събрание.